Здравей, Бояне! Здравей, Изключително Деси! ми е приятно, че си ни на гости. Радвам се, че успя да отделиш от своето време и за нас, за Трудов монитор и за нашите зрители. Да започнем така. Кажи ни кой е Боян Бочев и какво общо има с предаването Шъфъл. Деси, първо да благодаря и да изпратя поздрави на зрителите на Трудов монитор. Една сериозна, как да кажа, и медия, институция, и на мен ми е много приятно да съм в офиса на Team Prevent, на Трудов монитор, и благодаря на екипа, че ме поканихте. Да, ти както ме представи, аз съм Боян Бочев. Това, което имам общо с предаването Шъфъл, е, че всъщност аз съм човека, който е отговорен за концепцията, за това, че всяка седмица ставам пред микрофона да водя предаването. И заедно с Була Бокс Студио и Косо Кацарски, където записваме предаването, заедно с моя партньор Румен Спространов от нашата фирма The Nice High Production и с още двама човека екип, създадохме предаването Шъфъл Музика без ограничения, което реално се рестартира от тази година, иначе идея, която от 2010 година. Тогава се е зародила. Да, тогава имаше така наречения, както ние си наричаме, първи сезон с 10 предавания, които се записваха в къщи, в домашното ми студио. След което, след 4 години пауза, заедно с едни момчета One Red Studio започнахме да правим предаването наново, отново всяка седмица в четвъртък вечер. И след това вече преминах към Bubble Box Studio, към Константин Кацарски, към Аз Джаз, с когото от май месец работим заедно вече повече от 5 месеца. Добре. Колко вече са изданията, които минаха? Колко има зад гърба си Шъфъл, като в този си формат? Първо, както казах, 2010 10 предавания и от февруари насам са 38, като сега ще излезе 39-то, но то е малко по-специално и различно. И тук вече идва и моят въпрос, да ни кажеш малко повече какво предстои, какво ще бъде новото и какво да очакват зрителите и слушателите. Най-новото е, че нашето предаване Шъфъл от типично инди, т.е. независимо предаване, като независима платформа, от тази седмица, от 14 ноември, ще се излъчва всеки петък вечер в ефира на Дарик Радио. Предаването ще се излъчва всеки петък между 8:30 и 10 вечерта. Различното е, че формата претърпява леки промени поради факта, че вече преминаваме в ефир. Ако до сега предаването беше 2 часа на седмица, сега ще бъде малко повече от час и половина, да кажем около 90-95 минути, което разбира се е съобразено с нашите партньори от Дарик Радио. Иначе като концепция няма да се промени кой знае колко. Песните ще бъдат малко повече, които се излъчват в ефира, но отново ще имаме гости, още тези рубрики, които са познати на хората, отново ще ги има. Мисля, че се запазва като тенденция, смисъл с гости, Просто ще бъде увеличено във времето. Да, точно така. По-скоро ще бъде намалено във времето. От 2 часа ще мине на час и половина, но като цяло концепцията остава същата. Съвременна музика от цял свят, плюс разбира се традиционно около 1/4 ние залагаме и на нова българска музика. Добре, какво всъщност те накара да правиш този микс и така да наречем Шъфъл от нова българска музика и вече познати изпълнители в България и не само и от света? Деси, аз предполагам, че това е нещо като мото и за Трудов монитор и въобще за вашия екип. Когато си в определена сфера и имаш наблюдения какво се случва конкретно в България и някои неща не ти харесват, според мен най-добрият начин е ти да го направиш така, както го виждаш. Тоест 2010 година, когато с Георги Бонавски, един човек, който е част от нашия екип и много ми помага, се прибирахме от Пловдив във влака и си говорихме точно за радиопредавания, защото ние сме слушали тогава и в България, и в чужбина какво се прави и ни липсваше точно подобен вид предаване, в което да няма стилови ограничения. Т.е. ако ти си пуснеш определено шоу, да бъдеш сигурен, че в него
максимално, доколкото можем, ще обхванем различни жанрове в съвременната музика. Аз съм критичен до някаква степен към това, което се случва в България в радиоефира, защото повечето музикални редактори разчитат на сигурни работещи схеми и много рядко рискуват и се опитват да направят нещо, което не е в българския. Излязат извън рамките. Да. Имаме страхотни радиа, като Zero, като Jazz FM, които обаче са строго конкретни в определен стил. Това, което ние се опитваме в Shuffle, както ти каза, да разчупим този стереотип и максимално много стилове да влязат в рамките на час и половина, като другия наш плюс е, че музиката е изключително нова, понякога на една седмица, понякога на 2-3 седмици. И това е музика, която на Запад е популярна, там където музикалната индустрия е доста солидно развита. И се надявам, че с наша помощ, с помощ на гостите, които каним, с хората, които се занимават в тази сфера, ще направим по-популярна тази музика и у нас. Тоест мотото на предаването е в пълна сила, без ограничения. Музика без ограничения. Да, странно е, че го измислих на 22-23 години, което е много точно. Всъщност, предполагам, че нашите зрители знаят какво означава шъфъл. Шъфъл е разбъркан режим на пускане на музика. Предполагам, всеки го има в телефона си, в плейлиста и така нататък. И оттам пък дойде и това мото, че има препратка от бранда към самата концепция, т.е. и мотото музика без ограничение. Добре, организираш и всъщност и БГ партията в София и не само. Да. Какво трябва да съдържа едно такова парти, за да бъде стойностно, за да привлича публиката на база на твоя опит и на вече изминалите такива партита, които си правил, и да ни кажеш кое е следващото все пак да посетим и ние да се включим. Да, Деси, аз бих те поправил леко, че не правя само български вечери, т.е. правя различни партита, но специално за българските събития, които правим. За мен е важно, разбира се, да има артисти, които са познати на аудиторията. Имам предвид музиканти, които са от така наречения мейнстрим, от поп музиката. Нали, в последните години хип-хоп музиката също се развива, но в същото време да има и комбинация с по-алтернативни изпълнители, от близкото минало дори, ако искаш, защото хората имат нужда, тъй като не всички радиостанции и въобще медии им дават възможност, имат нужда, когато отидат в определен клуб, освен да чуят това, което се слуша по медиите, да си припомнят и някои групи, които може би слушали преди 10-на, преди 15 години. Например, аз мога да бъда много конкретен, че хората с голямо удоволствие слушат артисти като Дони и Момчил, които отдавна вече, за съжаление, не са активни на сцената, но техните песни все още се запяват. Да. И за мен това е важно, да бъде разнообразна една вечер, да не се прекалява все пак да няма много драстични крайности в музиката. Иначе следващото събитие, което организирам, е Shuffle Party, също свързано и с моето предаване. То ще бъде на 26 ноември сряда в бар Петък, което се намира на Васил Левски булевард, до Спортната палата. И там музиката ще има и българска музика, но най-вече това, което на хората им е познато от нашия ефир и вече ефир и на Дарик. И на Дарик вече, отскоро. Да. Иначе, какви са твоите наблюдения? Има ли глад за нова българска музика, за нещо ново да се случва и всъщност и тези групи, които ти популяризираш в твоето предаване? Тоест, има ли интерес към тях? Аз мисля, че все по-голям има интерес към българската музика като цяло, независимо дали е в кой точно от стиловете. Аз бях част за една година от екипа на Monte Music, екипа на Влади Ямпов графа. И според мен Влади повлече крак отново да се върне интерес към българската музика, с Дим да ме няма и въобще с неговата продукция.
Хубавото е, че популярната музика, поп и хип-хоп се развиват много бързо. Има все повече продукция, има компании, които застават за тези артисти и макар мащаба да е малко в България, се развива някакъв бизнес все пак. Това, което съм си говорил с хора от поп-музиката, а и не само, обикновено когато имаш толкова силна поп сцена, която я дават и по телевизията, underground артисти, т.е. на следващото по-ниско ниво, ако можем така да го кажем, те също имат стимул да се развиват. Прекрасно е, че имаме заведения като Mixtape 5, като Терминал 1, като Бар Петък, много, като София Лайф Клуб. Това са места, където се дава възможност на всякакъв тип музиканти да се иззиват. Да, и да имат най-хубавата комуникация с публиката, която не е през медиите, според мен, а е директно, когато си представят тяхната музика. Има глад, лечи си, за някои стилове повече, за други стилове по-малко. Това зависи, разбира се, от самите артисти, от техните продуценти, пиари и менеджери, защото ти много добре знаеш, че в съвременната музика в цял свят самите песни не са достатъчни вече. Не са достатъчни. Трябва да се измислят хитри подходи, с които да се привлече все повече публика. Но аз съм оптимист и смятам, че има хора, които работят в една посока. И интересното е, че всеки помага с каквото може. Дали съм аз като предаване, дали е приемал Мартин Михайлов като управител на клуб. Има хора, които искат и правят нещата така, както трябва. В крайна сметка, това е ситуация, от която всички печелим. Да. Всъщност те дават сцена на тези таланти и нови изпълнители, които така и по една или друга причина не могат да намерят пътя. Всъщност вие сте един такъв проводник, който може би запознава публиката и така по-лесно те стигат до публиката, което е чудесно. Да, така е. Още повече аз съм щастлив, че и това успех не е само за мен, че подобен тип предаване стига до национална медия, защото сега ще има възможност, ако до сега в интернет е било малко по-трудно на хората да ни открият и въобще да открият тези алтернативни артисти, сега с този национален ефир много по-голяма е възможността и шанса подобен тип артисти, които да кажем свират в определени клубове, да стигнат до по-широка аудитория. Широка публика. Да. Добре, като един, така бих казала, вдъхновител към новото и въобще абсолютно разчупваш модела, какво би казал на нашите читатели? Какво би твоето послание към тях? Да. Моето послание към тях е да работят най-вече. Това е най-важното в всичко, с което се занимаваш. Аз се занимавам с музика. Тук в този офис, и където се намираме, са няколко фирми, които се занимават с богат спектър от дейности. В крайна сметка трябва да се работи, тогава идват и идеите. Аз бих посъветвал вашите зрители и читатели да бъдат по-отворени в мисленето си, да пътуват, но и да се връщат, защото според мен има достатъчно примери, от които могат да почерпят опит и в България и естествено навън и да експериментират. Веднъж може да проработи експеримента, може да бъде по-успешен, друг път може да има разочарование, но в крайна сметка това е концепция, която и много известни предприемачи подхождат по същия начин. Трябва да се експериментира и трябва човек да бъде максимално иновативен в идеите си и понякога не е нужно да откриваш топлата вода. Тоест, ако някой е направил работещ пример, в България има много подходи, които в бизнеса могат да бъдат приложени. Да. И важното е да се прилагат и към действия. Да. И да имаш стимул и кораж да го направиш. Да, и разбира се да има и хора, които да те подкрепят. И аз лично съветвам по-скоро вашите зрители и слушатели, въобще всички и читатели,
Да си спомнят една реплика на Елвис Пресли, която пък е казана в съвсем различен контекст, но все пак е полезно, тъй като сме на Балканите и в България особено понякога повече обичаме да говорим, отколкото наистина да действаме. Може би е хубаво хората да си припомнят фразата на Елвис: a little less conversation, a little more action. И това е нещо, което аз бих... Може би това е една концепция, която бих посъветвал хората да си припомнят. Супер! Много ти благодаря за гостуването и очакваме и ще следим това, което прави, защото то е достойно за нашето внимание. Деси, благодаря и аз за поканата и въобще на целия екип на Трудов монитор. Аз също ви пожелавам все повече хора да разбират за вас. Материалите, които се публикуват, са достатъчно интересни за достатъчно голям кръг от хора. И това, което е много ценно на Трудов монитор, че по приятния начин е социално ангажиран. Така че ви желая и на вас много, много бъдещи успехи. Много ти благодаря. И аз ти благодаря.